Този ден продължава. Имаме вече имената на служебните министри. Димитър Главчев представи поименно състава на служебния кабинет в президентството, в присъствието на президента Румен Радев и на парламентарно представените партии от 49-я парламент, с изключение, трябва да кажа тук, от БСП, които направиха брифинг за медиите пред президентството с позицията, че няма да влязат на тези консултации, тъй като според тях Румен Радев е избрал ярко политическо партийно, прощавайте, лице за служебен премиер. И за тях разговорите не носят никакъв смисъл вече на тези консултации. Сред този състав на кабинет няма да ви го изчета подробно. Виждате го в момента на екраните си. Три обаче са ключовите фигури, срещу които ППДБ се възпротивиха и напуснаха дори преждевременно консултациите при президента. Кирил Петков изрази тази позиция на парламентарната група. Става въпрос за Калин Стоянов, който остава на поста вътрешен министър, ярка политическа фигура, каза Петков, политическа наглост като определение на това предложение от страна на Димитър Главчев. Самия Главчев каза, че това е било, цитирам, най-трудното му решение, след като и главният секретар си е тръгнал вчера, Живко Коцев. А и тук е надделява, сякаш по думите му стана ясно, позицията на синдикатите, които подкрепили Калин Стоянов. И в контекста на предстоящите избори не било добра стъпка да остава държавата без главен секретар и без вътрешен министър. Мундров, който понастоящем е заместник министър на електронното управление, номинацията на Главчев за министър на електронното управление в служебния кабинет. Кирил Петков обяви за тази стъпка, че се крие опасност отново да имаме само хартиена бюлетина. И са взривени буквално от това предложение на Главчев. А от другата страна, третата ключова фигура, срещу която така възроптаха от Продължаваме промяната Демократична България, е, забележете, предложения министър на правосъдието Мария Павлова, която по-настоящем е заместник главен прокурор на Борислав Сарафов. Кирил Петков обяви, че това е обида за тях, които са искали да направят съдебната реформа. И още една сюжетна линия, която аз по-скоро ще сложа в партийния живот в България. Става въпрос за транспортният министър Гвоздейков, който Главчев номинира да запази поста си в служебния кабинет. Кирил Петков разказа обаче, че вчера е разговарял с Гвоздейков и ясно му е дал да разбере, че ако остане министър в служебния кабинет, то той ще бъде изключен. Продължаваме промяната. Спирам до тук с обобщенията, детайлите и в новините, но сега е време да чуем политическите наблюдатели. Ружа Смилова и ни дава Алгафари си тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Вашия прочит. Добре. Здравейте. За мен този състав на кабинета Главчев не е особена изненада. Очакваше се, че той ще бъде доста политически украсен, предвид и номинацията от страна на Радев на една ясно политически отцветена фигура, каквато е фигурата на бъдещия служебен премиер Главчев. Вие очертахте основните проблематични от гледна точка на доснегашните съпартньори в управлението ППДБ министри. И на мен ми се струва, че ако приемем, че наистина Главчев е по-скоро политически отцветена фигура и че по някакъв начин прокарва някакви интереси политически на партията, до която той е най-близо, той по-скоро върши лоша услуга на тази Говорите партия. Говорите за ГЕРБ. Да, за ГЕРБ говоря, разбира се. Върши лоша услуга на тази партия, тъй като всъщност с тези номинации, ако те останат министри, той подпомага кампанията, предизборната кампания на ППДБ, които ще имат. Между другото, не споменахте и още един интересен министър на енергетиката. Той е настоящия изпълнителен директор на Българтрансгаз, който защитава изключително Владимир Малинов. Да, Малинов, забравих му малкото име, който защитава тезата, че Турски поток е страшно печеливш проект. Основни теми в предизборната борба ще бъдат Турски поток, разбира се, скандалите в съдебната система. Особено показателно е, че на фона на тези сътресения, които наблюдаваме и в съдебната система, е номинирана за министър на правосъдието, настоящ заместник на главния прокурор. Господин Алгафари.
Смятам, че това е, може би, най-възможно балансираният кабинет в тази ситуация, в която се намира в момента държавата. Всякакви такива приказки, той е откъде у нея, ми, със съжаление, за да стигнеш до някакво ниво въобще в администрацията, би трябвало да бъдеш по някакъв начин обвързан с някакви политически партии, защото те са тези, които кадруват. И е логично да има хора, които са приближени до едните, до другите или до третите. Не виждам някакъв проблем. Не виждам да има някакъв проблем в едни от най-успешните министри от кабинета на Денков да бъдат в този кабинет, след като добре си свършили работата. Не виждам някакъв особен голям проблем да има с това, че присъстват от всички политически формации по някакъв начин, включително и на Радев, който показва, че хората в държавата ни, т.е. по-първите в държавата ни, са постъпили доста разумно, като са опитали да има от всички, за да се подпомагат един друг и да се контролират един друг. Така че смятам, да, че този кабинет ще продължи доста дълго време. В касата със смет е достатъчно да има една лъжичка катран, за да се развали целият ефект. А да, наистина има представителство в този кабинет на различни политически интереси в държавата. Вярно е, че много трудно можем да си представим в една малка страна да има напълно неоцветени експерти. Това е вярно. Но когато номинираш фигури, които по версията и на двете страни са се оказали препъни камъка пред продължаването на редовното управление и номинираш такъв министър за служебния кабинет, това вече показва някаква тенденция, която надали особено успокоява и гражданите за това, че изборите, които предстоят, ще бъдат проведени по един честен, безпристрастен и гарантиращ обективност начин. Искам тук да разграничим балансираните, чисто политически, ако ги гледаме наистина, защото те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 човека имаме, които можем спокойно да кажем, че бихме причислили към групата на ППДБ. Имам предвид чисто партийно да го кажем, ще ги споменем след малко. Но да разграничим това от съмненията, твърденията, опасенията, говоренето политическо, критично за една или друга ситуация. В случая имаме Мария Павлова, която е заместник на Сарафов към този момент, заместник на главния прокурор. Атанасов на излизане от президентството каза господин Сарафов, който толкова силно е крепен от ГЕРБ СДС. Тоест тук имаме съмнение, че тази съдебна реформа и подход, който е започнал, време на комисия за нотариуса в парламента, установяване на факти, на твърдения, верни ли са, неверни ли са, и се предлага човек от прокуратурата за министър на правосъдието. От другата страна имаме Калин Стоянов, за който пък вчера и Денков заяви, зад оставката на Живко Коцев, главния секретар, стои натиск от министър Стоянов. Заговори се за обиски в офиси и какво ли още не. Тоест тук можем ли да говорим за чисто партийно-политически баланс? И редно ли? Когато има такава сюжетна линия различна, която тук не е ясна дори. Тук не търсим политически баланс. Освен това, на господин Атанасов явно някой трябва да му припомни, че съдебната реформа не се прави от министъра, а съдебната реформа се прави в Народното събрание. Тя се прави с закони. И когато ти направиш едни добри закони, този, който е министър на правосъдието, би трябвало да ги изпълнява. Така че работата е в Народното събрание, а не в министъра. А за това, че не им харесват Калин по някаква причина, Калин, доколкото си спомням, министър на вътрешните работи, беше назначен от господин Денков. Той го беше предложил. И той в продължение на колко време вече, 9 месеца, и преди това колко време работеха в най-различни варианти на служебни кабинети, бе никой не вземе да каже тогава преди 2 години или 3 години, че в ДАНС работят с наркотици, че закрилят наркотиците, че трафика на наркотици минава през ДАНС. Защо сега се сети? Как така и защо се сети? Тоест, това политическо говорене, което тръгват в една предизборна кампания да го говорят, не е добро нито за тях, нито за хората, нито за институциите, защото ти сваляш доверието към всякаква възможност за институционалност на тази държава. Тук ще се съглася с Нидал Гафари, че предизборното говорене трябва все пак да бъде така премерено, че да не руши доверието в държавните институции. За съжаление, виждаме почти от всички страни непремереност в изказа. И между другото, това, че съвпадат изборите
предсрочните парламентарни избори с изборите за Европейски парламент, за пореден път ще направят невъзможно България да излъчи спокойно свои представители в Европейския парламент. Защо кампанията ще се притопи към парламентарния? Защото ние няма изобщо да видим никаква кампания за европейски избори, а ще видим поредната, доста мръсна, мазна борба сред политическите сили. Няма да чуем никакви дебати за това всъщност в каква посока искаме да се развива държавата. Ще станем свидетели на компроматни битки основно. Между другото, този странен сюжет, който много ми напомня на сюжет, който гледахме преди малко повече от година Нексота, тогава пак предстояха предсрочни избори, избухна скандал, нищо не последва от това. Сега отново ми се струва, че този скандал в митниците целеше да се запуши други скандали в публичното пространство и да има, така да се каже, опонентите с какво да отговарят. Примерно, когато се хвърлят обвинения за това, че някой покровителства мрежата на нотариус, някой... Между другото, един детайл, който не беше споменат, днес Главчев оправда номинирането на Калин Стоянов за служебен министър с това, че главният секретар на МВР е подал оставка. Казахме го, но не казахме, че това става не само след разговори, но и след среща на Коцев с главния прокурор. С Сарафов. Това е много интересен сюжет, който следва, може би, да държим така сметка и за това. Господин Алгафари, в този ред на мисли, тези временни комисии, които се създадоха, визирам Турски поток. Споменахме номинирания министър на енергетиката. Там ППДБ говорят за, цитирам, ясни сигнали за корупция, за похарчени 3 милиарда, ако не се лъжа, пропуснати ползи и щети към държавата и така нататък. ГЕРБ отговарят с своите аргументи, но ППДБ настояват за тази временна комисия. В крайна сметка ще я създадат. И тази пътна карта, която я няма от години, но сега я търсим след поява на имейл кореспонденция на руски депутат. От другата страна имаме още една временна комисия. Започва едно надцакване на временни комисии за Лукойл, агенция Митници акцията, в която пък по неотложност първо задържана, после се оказа, че не е задържана, просто е в помещенията банкова шефката на агенция Митници в КПКОМПИ. Контрабандиста уж, който тя покровителства, пък не се търси, не се издирва, не се задържа. Какво се случва изобщо и през цялата предизборна кампания ли ще продължи това нещо? Какво значи да продължи? Първо да разчистване на сметки ли е? Вчера Нинова, между другото, го каза това. Че изглежда като разчистване на сметки, плюс оставката на Коцев. Със сигурност се разчиства на сметки, защото откакто има Солунската митница, както се говореше едно време, ти ми дай Солунската митница, винаги е имало някакви интереси, имало някакви битки, имало някакви групи, които са облагодетелствани. Като казвам облагодетелствани, не означава в корупция, а че са по-близки до това и на техния път се отваря по-лесно, на другите по-трудно. Но когато говорим за комисии, съм се научил за последните 30 няколко години от нашата демокрация, че когато искаш нещо да не се свърши, правиш комисии. Аз не си спомням някоя комисия да е излезнала от последните 30 години с някакъв, кой знае какъв резултат, който да е взривил обществото или да е направил нещо, или пак някой да е влезнал в затвора заради това. Просто това е едно отлагане на едни тези, едни теми, които са към този момент малко по-щокотливи, но лека по лека замират. Не виждам да има някакъв. А за митниците, нека да изчакаме да види. Може да се окаже, че тя е изключително невинна и че това е някаква битка на някакви тъмни сили срещу нея, но може да се окаже, че тя е самата е тъмната сила, която е работила в полза на някой. Ами те комисиите са факт, създадоха се така, но, или иначе? Струва ми се, че да, принципно съм съгласна, че комисии се създават, временни комисии се създават, за да не се реши проблем. Случай, ето за нотариуса, между другото, комисията буксува в своята работа. В случая обаче всъщност виждаме предизборна битка през комисии. Тук така или иначе няма какво да се решава. Като цитирам, никой не Нинова очаква, че в предизборна... на сметките, визирам, допълвам от моя страна, политическо разчистване на сметки ли е това? Да, ще бъдат използвани компромати за разграничаване. Сега,
Това, което стои като въпрос обаче е, ако така рязко се влуши диалога, така рязко се влуши тона по време на предизборната кампания и от това изглежда имат интерес повече или по-малко всички политически играчи, как ще стане възможно управление след изборите и дали това не е ясен знак, че ни предстои поредица от предизборни кампании от този род за обозримото бъдеще. Това, разбира се, би било най-лошия сценарий, тъй като България има в дневния ред много важни неща за разрешаване. Те няма да се разрешат по никакъв начин с анкетни комисии, а напротив, това, от което има нужда страната, е работещ парламент, не в предизборен режим, и работещо редовно правителство, което да може да придвижва дневния ред на обществото напред. Господин Алгафари, финални думи. Аз не виждам някакъв, кой знае какъв проблем в говоренето, защото ако се върнем малко повече от 9 месеца... Добре, да, те говорят сега така. Да. После какво става? Или преди, както беше с ареста на Борисов, после пак... преди 9 месеца, така, даже не само на думи, а на дела, както арестуваха господин Бойко Борисов, и след това направиха една, както искат да наричат, сглобка, не коалиция, каквото да искат, но управляваха общо взето прилично. Прилично, не мога да кажем, че е било идеално, но по-добро от това няма. Не виждам да има някакъв проблем. И ако нещата се очертават, както сега всички очакваме логично, че те няма да се разберат след изборите, ще остане правителство на господин Главчев много дълго, което е достатъчно добре балансирано и всички интереси, политически интереси по един и друг начин са събрани там. Така че не виждам някакъв, кой знае какъв голям проблем. Съществува ли такъв сценарий? Правителството Главчев остава, не могат да се разберат, защото има някакъв прак. Не, първо си простиха за ареста. Има и нов служебен кабинет, въпреки че наистина списъка е доста къс от тези, които могат да бъдат номинирани за служебен кабинет. Така че има някаква вероятност, разбира се, и такъв кабинет да остане. Президент е в правото си, между другото, да уволни и да служебния кабинет, уволнявайки служебния премиер, и да иска нова процедура. Това по новите може да се случи. Така че да, има такава възможност да остане този кабинет. Това обаче няма да допринесе с нищо за разрешаването на проблемите, които стоят пред страната, и за догонването, което имаме да правиме на другите европейски страни. Аз имах преди само, че служебния може да стане редовен. Това имахте предвид. Да. Благодаря ви много. Тепърва ще видим. Благодаря ви още веднъж за този анализ. Реклама, уважаеми зрители, останете с нас до 12.